Предаването се излъчва със съдействието на Дипломат. Hola, caros amigos, in vivo, show Plovdivo con Alfredo Torres. Ое! И Жо Стелянос Димитровос, накратко с приятно с гледано с цялото с предавано с... Браво! Бравос! По-добре моето испански, че моето български. Тоест, моят испански е по-добър от твоя. По-добре, да, на 100%. Как се чувстваш? Изглеждаш великолепно, съвсем сериозно, Алфредо. Жълтичко, цикламенко, уникален стил, винаги елегантен, винаги усмихнат. На какво се дължи, какво пиеш? Пием кафе, кафе, пием вино, така, вода... Соп портокал всеки ден. Добре, откъде това настроение, откъде това излъчване, тази аура, тази енергия? Откъде е? От Куба, точно директно Куба. Не само аз съм така, по принцип ние кубини се, който родиме точно там. Може би среди море. Добре, и тук имаме Черно море. Да, но Черно море трябва да се закачи на автобус 6 час или на колата 4-5 час да пътува на там. Но ние, аз, където роди, имам 100 метър до море. Родил си се на 100 метър от морето? Точно. Да, точно 100 метър. Може би е по-малък. И добре, мислиш, че морето влияе на тази енергия? Да, да, дава това енергия, защото си отвен да има проблем в кещи или каквото и да е, когато ходи в морето, ти плува, прави салта напред, назад, голям купон и всичките приятели търсят от топоди, еди кой си прави, не знам, и тогава... Добре, искаш да кажеш, че сега, ако отида във Варна, всички варненци са същата енергия, защото са родени до морето. Или в Англия, които са родени, това е островна държава, примерно. Не, защото в Варна. Великобритания, да. Да, Великобритания. В Варна е много хубаво, но пак имате тия период, който не може да пипате море и съобщо. Сено по време на зима. Само тя чакаме лятото. А при вас е винаги лято? При нас всеки ден е лято. То е така... Ходиш там и чуваш, как се казва това, вълници. Вълни. Вълни, да. И войници става. И войници става, защото е Куба, но? Но чуваме така вълници, така напред, назад, дава да. Възможност на много неща. Среди това Ернест Хемингуей, той ходи и живее в Куба, в Кохимар, и оттам той прави цялата негото история, защото много спокойно, да, много... Добре, сблъсъка ти, тъй като идваш от една страна, която, нали, вечно лято, настроение, усмивка, и като дойде тук, всички едни депресирани, всички едни... една такава енергия, сега няма какво да си говорим, сблъсъка е жесток. Как ти се отрази? Началото... Викаш ти, що са такива мрачни? От началото не, защото когато идваме тук, аз и за първия път видя сняг. За първи път? За първи път, да. Аз бях в Италия. Какво си викаш тук някакъв кокаин, вали? Не толкова, но аз бях в Франция, Италия, Испания, насякъде ходи на света. Но ходи винаги по лятно време, когато няма. Идвам в България в април, по едно време, който няма сняг. И ние дойдоме 10-12 април, нещо такова. И тогава са почвали сняг. Вау! И самото чеф, който кани от Куба, каза, вау, и са първия, не и са първия пап, но той каза, и са много години, никога в април вали сняг. А вие идвате тук и са почна да вали сняг. Много красиво било, много така, вау. И... Коя е първата българска дума, която научи? Ама честно ми кажи. Честно. Да, честно, може да кажа. Първата... Винаги може да сложим Да, чакай, защото има много. Има много, защото аз работи с... там, където работи, в вариетето и там, има много рана. И борекс, и спортисти, и те ме... Мутри. Нещо такова, да. Но не толкова, но... Полумутри. Нещо такова. И те ме учи много. Как да псуваш?
Да. Най-перво. А храната как ти се стори? Много ми харесва. Истина, много ми харесва. Шопска салата, кебапчета? Но, но кебапче не е шопска салата. Било все едно много... Е... Друго ти харесаш, кимбечурба? Но, тия не. Много масено, много. Но шопска салата и има нещо друго, което имате, което се прави с ейсе. С ейсе. Яйца на очи? Но, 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 но. Вау, се прави. Гювече? Но другото, като торта, така, и се и вътре има много неща. А Роло Стефани? Но, какви Роло Стефани? Как се сеце вътре и друго? Прави. След малко... Е, те... Ма, я обясни ми как се сеце. Той има кайма, и се... Кисела краставичка, морков? Но, но. Той е... Са прави името на... Мусака? Ето, мусака! Мусака, точно. Мусака много ми харесва. Как стана, че да дойдеш в България и то от Куба? Okay. Защото, примерно, не знам сега дали хората са запознати, но ти, нали, си един уникален танцор не само тук, но и в Куба. Много бързо се налагаш в едно от най-така известните вариетета. Тропикана. За, да, Тропикана. За нула време ставаш и солист. Да. Имал си вече бляскавата кариера. Изведнъж решаваш да дойдеш тук, април месец, и да видиш снега. Защо? Да. Кво те накара тук да дойдеш? На... А и кво те накара да останеш толкова години и не си ходиш вече? Да, аз дойдо тук по-скоро на почивка. А нали по работа идваш? Да, но на почивка. Защото... Две в едно? Да, защото аз преди да идвам тук, имам контузия, скасане на килес, на крака. Да, разбрах. И беше когато ме стана това травма, е, те ме каза там в Тропикана, няма как да танцува повече, защото истина труден е реабилитация и всичко това. И тогава ходи в Испания 3 месеца, е, и там задача танца, който прави, било много... Леки възстановяващи. Да, да, нещо такова. Се прибира от Испания и тогава имаме тук в България. И шеф е Сантьяго Алфонсо на Сабеденето, каза, виж, еди в България, там си само като шеф на балет, който... Айляк! Да, и управлява, прави кореография и прави 1-2-3 танца, леко, да се... И тогава се връща тук в Куба и продължава. Но договор тук било 6 месеца и тогава така, дойдо по-скоро на ребята, аз дойда от тук. А какво те накара да останеш тогава? Е, после... В Куба не ли е по-добро заплащането? В Тропикана и тук не. Тук е по-добре. Тук е по-добре. По-добре, отколкото в едно от най-добрите вариетета в да. Куба? Да, защото аз после... Но стига началото не е, но аз после... Даре, даре, да, с времето. Работи в телевизия и всички тия неща. Разбира, тук в България. Ти си известен там, шоумен. Но тук. Ти си Слави Трифонов за Куба. Не, там би аз познат и солист от вариетето. Но тук, казва тук в България, защото ти ме казваш какво ме накара да стана тук. И било точно, започва да работи в телевизия. В Куба не си работил в телевизия? Да, да, и там, да. И там, но, и тук? Но там не толкова, като сено... Там по като масово, като солист от Тропикана, но не личност. Не лично, да, разбрах. Алфредо Торрес, но участвам в телевизията много път. Но тук, почна Стара Академи и до сега.
Плюс се жени е тук, се познава с съпруга ми и така, така и продължава. С съпругата ти? И тук, съпругата ми. Да, защото с съпруга ми. А, да. Чешелява, моите си, уяс. Но леко по леко, се оправи. И добре, как ти се отрази, примерно тук изведнъж идваш и всъщност Куба до онзи момент преди да дойдеш, да, почнала да те признава. Нали, като артист. Да. Обаче тук получаваш истинското признание. Вау! Алфредо Торес. Ханш. Ханш, така, нагоре, така, нагоре. Насякали. Така е в моята кариера. Аз така се... Промени ли се ти самия като човек? Не, няма как. Защото едно е да успееш в своята си държава, но и друго е да успееш в чужда държава и не гали ли повече егото? Не. Аз като личност, но може да кажа, от малък моята мама, моята баща, аз роди в едно семейство от спортист. Боксер, баща ти е треньор. Било треньор на национален отбор в Куба. Той идва тук в България, в Странджа, Купа много път. Преди аз да дошли тук, казва, тати, как е България? И той ме каза, така, много добре, ти харесва. Много хубава момичета има там, всичко, браво, ти харесва. Но той ме каза, но не е толкова добре, като Франция или... Да, по-напреднали страни, да. Да. Аз роди в тия среда, винаги... Отколо мене най-добри боксьорите. Да, световни олимпийски. Световни олимпийски, Теофиле Стивенсон, Фели Савон. Свикнал си сред популярни, да. Да, и никога, тогава после аз стана популярен и в Куба. Не толкова, но стана популярен между артисти, по-скоро. И имам и среща с Фидел Кастро. С Фидел Кастро? Да, директно говори с него. Там, 98-ма година. Някакъв бизнес, нещо ли? Не. Той само ме пита. Кажи да, между нас си остане. Но, той само там в среща ме пита как държи формата, как така, колко репетира на деня, тропикана и ме прави тия... Говорим около... А що не си станал посланник на Куба за България, примерно? Защото ти си перфектният посланник. Не, защото не учи да си посланник, трябва да учиш... Какво, политика? Там в Куба трябва да учи комерсио, политик и трябва да учи тия неща. Аз не учи тия неща, аз съм танцор. Но пак сам като посланник. Пак си като посланник. Защото представя моята култура, не само тук в България, на всяка ден на света. А примерно като отираш в Куба, знаят ли в момента за тебе колко си известен, примерно? Да, има информация от тук посолство. Така ли? Постоянно те изпрати информация. Алфредо Торе, прави това в България, така. И... Фамилията ти, както тук аз, примерно, съм Стелян Димитров Димитрай, в случая аз не съм добър пример, но ти си Алфредо Торес, но това Торес е второто ти име, а не фамилията. Но то е фамилията. Цялото си име кажи. Алфредо Торес Хурейдини. А, ти си Алфредо Хурейдини. Но, Алфредо Торес. Алфредо Торес Хурейдини. Да. Защото в Куба ние... Алфредо ми е име, който си смисля майка ми и баща ми. А Торес? Торес е първото фамилия на баща ми. А Хурейдини първото фамилия на мама. Така се сформират имената? Да. Не като тук в България, който трябва се... Второто име е на баща ти, пък после фамилия. Но вие нямате мама. Да, нямаме. Да. А по-скоро не би трябвало да имаме баща, защото майката се знае кой е бащата. Да, но така. А ти си оформен, Алфредо се казваш, Торес е баща ти, Хурейдини... Мама. Мама, майка ми. Мама Хурейдини. Мама, да, моята мама. А има ли някакво значение, какво означава Алфредо, какво означава Торес? Алфредо е името на моето дядо. А Фернандо Торес на кой кръст? А Фернандо Торес и сигурно Фернандо... Со не от баща ти. Но Фернандо... Да. Защото той е Торес. Да, вярно, да. Но Торес в Куба е... Популярно. В Америка е Куба. Тук Георги Иван, тук. Да, е... Така редовно. Всеки
де Сети и може да е Торрес, Родригес, така. Кубинците имате много интересен менталитет. Гореща кръв. Да. Любовници от класа. Да, защото сме... Куба е Африка, Испания, Англия, Франция, Китай, много страни заедно и тогава. На едно място казва, че имаш 4 деца, на друго 6, на трето 7. Имам 8 деца. Да не казва повече тук, там. Добре. Алфредо Торес има 8 торесчета. Има в Куба, моята голяма дъщеря, има 2 деца. И си дядо? Да, така. В момента на колко години си? 47. На 47 си дядо? Да. Тоест, ако така продължава на 50 и няколко, ще си прадядо? Може би. Да. Добре, 8 да, деца. 8 деца. Кога ги направи? Как ги гледаш? Как се случва всичко? 8 деца. Това си е цяла танцова школа. Да, но живота ми е така. И не само аз имам. Арнолд Шварценегер има... Аз за теб говоря се, Арнолд. Махни го. 8, Еди Мърфи има 7. За теб говоря, за Алфредо. Моето баща има 6. Не се измъквай. Да, защото истина. Това, чули, в Латин Америка е нормално. И не само и в Штатите. Добре, ти, братовче, ти, добре, така да го кажа, ти, братовче, ти, баща, ти правите половин Куба. Примерно, да. Кога? Как? Е, нормално. То е... От колко жени? От 3 жени. По-трудно е да имаш един дете, да имаш 2, 3, 4. Един дете, само ти всичко е на един дете. Беше когато имаш 2, 3, всичко е по... с разнообразие, може да казва, по-лесно. По-лесно е да... Трябва да работи повече, да изкарва пари. Виж, ти уби всички стереотипи. Тук в България в момента си мислят, че колкото повече деца имаш, толкова по-трудно. А ти казваш обратното, колкото повече деца имаш, толкова по-лесно. Но, казва като сяло, като един сяло. Защото ако имаш повече деца, трябва да изкарва повече пари, да работи още по-трудно, всичко да е по-така нормално. То е... Едно и също. Не. 1, 3, 4, 5. А успяваш ли да намираш време за всички деца? Нормално, като... Как се казва, деня има 24 часа. Винаги има време. Трябва да спиш, да едеш, да танцуваш, да ходиш по събития, да даваш интервюта. Да правиш деца. Сега почивка. Малка почивка. Ти го възприемаш като добре, нали? Но децата ти растат малко ли много и с менталитета в България. Приемат не, това. Не. Те как казват, тате ти, какво правиш, колко деца? Защо но, имам и братчета и сестричета от ляво да, дясно? Да, но те казва, о, тате ми е Алфредо Торрес. Примерно. Те много се радва, много танцува, много ходи на училище, всичките приятели. Те има в училища, всички, вау, аз ходи на училища и да автограф. Разбира, все едно всичко весело, всичко много позитивно, много... Аз понякога прави урок, ходи в училище и прави... На децата ти там, workshop. Workshop безплатен, и това е най-важно, защото живота продължава и те расте в добра среда. Смяташ ли да още деца да правиш или то е божа работа? Но, почивка беше. Край вече? Не казвам край, но почивка. За сега, една-две години почивка. Да, почивка, защото сега искам да прави албум, песни. Да, между другото ти, освен танцор и добър любовник, разбраха хората, се занимаваш и с пеене. Да. Откъде тази страст? Да, защото преди много години моето племенник от Майами, той е музикант и... Пианист. Пианист, да. И аз когато ходи там при него на гости, той винаги ми каза, ти имаш добро тембър. Я запей нещо. А, какво? Може да е нещо твое, може да е нещо познато.
Vengo a mi manera. Eso para que tú veas que yo tiro para cualquiera. Bandolera, acelera. Eso que tú querías se lo llevó la primavera. Racata, el mío, ahí. Primero, estoy en mi casa. Ti más dobró interés en... Tember, ¿verdad? Tember, Glasoveti, Exas, Nogo Piazza, Taká, Nogo, Taká. Esto no es esto y acá, esto no es moga de pecho, acá, ahí de ahí, de prome. Y toda esa pocha en el piano tan... Y primer apes en ratata. Ratata. Bailando. Coito y barbicea por YouTube. Y bueno, así acá de ahí. No voy a jugar apes. O sea, ya escuchaste Bulgarski test. Acá. Se le toa para avisas. Ivan. No, no. Sa, ah, todo posle. O sea, desislava. Desislava. Folpevista. Folpevista, primer. Vamos a te practicar. Da, yo no soy tal mujer. Primer se hace tarde. Y mi video también fue nacido acá de posle para avisar Seo Fernández en Cubines en Coito Chivio de Italia para yo estén a pesen y togaba tucas bulgarias a Ivan esas Ivan para irme Goresto Ivan o Maximus Ivan o da o Maximum para irme Goresto en a pesen Goresto y para irme esa para ir duro ya me espirane Goresto y ya me espirane. No juega pez ni taca leca por leca. No hace gays de Tu go развиеш? Да, защото... Що не вкараш и малко хип-хоп? Е така да ги смесиш. Аз не се го взема сериозно, но хора ме каза, айде направи... Не, аз съм чувал как пееш, чувал съм твои записи, страхотно се справяш. Интересно така. Що не смесиш и това, което излъчваш и като тембър, и начин на пеене такова леко испанско, кубинско, нали? Да, искам. А що не вкараш и малко... Леко речитатив хип-хоп. Хип-хопите. Да, може, да, но всичко става. Алфредо Торес. Буен гол, Алфредо Торес. Да, нещо е. Или Ханш нагоре, надолу. А, между другото, ако направиш песен Ханш нагоре, надолу, да, ще те искат. Може би, да, да. Айде Ханш, нагоре и надолу. Айде Ханш. Но не, по това, че ти го направи по... С едно малко чалга, така, чака, чака, рака, чака, та. Но нищо такова, да. Нещо такова, но нещо такова, да, може, да. Как се виждаш от тук нататък? От тук нататък, така, имам като проект това. Прави нов балет, там участие тук в съведението, така и продължава живота. Да. Имаш свой собствен стил. Съвсем сериозно, това не е комплимент, даже не се опитах така да се барна заради тебе. Всичко, което сложиш, Алфредо, ти стои великолепно. Цветове, всичко, на какво се дължи? Защото си тъмен. Но... Защото не всеки тъмен му отива, ти да сложиш. Не. Що не направиш и някаква така да, истина, модна, да, модна линия, примерно? Да, трябва да прави, но трябва манга. Алфредо стайл. Да, искам. Аз когато говори... Кво ти трябва? Манги. Що гледаш мен? Що гледаш мен? Може би ти... Може и така го направим кооперация. Така. Ми, що не хванеш, примерно, някой, който вече има модна да, линия да ти направи... Иска от Джонона, те иска да ме прави линия на Alfredo Style, който още стои на разговор, но... Направи някакво нещо? Да, истина, да, да. Защото аз мисля, че това би тръгнало. Ти си страхотен. Да, да, и в... да, истина. Да очакваме ли? Да го направим, да. Обещай ми. Да. И първата дреха, която ще произведеш, да, е безплатна за мен. На 100% го. Кажи го при камера. И първата дреха, който се, който се произведе, е безплатна за тебе. Жив и здрав. И за екип. И за екипа? Екипа, да. Много ще дойде. А, много? А, добре, само и за него. Искаш ли нещо да пожелаеш така на всички зрители? Пожелава ви... Ама първо кажи на испански. Първо на испански. А, les deseo que... Que se levanten... Е, без да ги псуваш. No, les deseo a todos mucha suerte en este año 2016 y mucho amor, mucho baile y corazón. Сега го преведи. В това 2016 година всички с много любов, много танца, много сърце и това е нещо такова. Казват, че цветнокожите
са надарени, верно ли? Надарени. Кажете, всичко казва, че на тъмните... Но, защото познавам много приятели, които те са черни и има такива. Е, нали се слава, че имат големи? Не, не всеки. Имам приятел в Куба, бели, който има такова. И така, така. Добре, ти как си? Аз съм създатен. Личи се, не ли? Аз така се роди, не може нищо.